Какво правиш с 15-16 годиш, като си на 28? Дори си е пресни 18-ки, мани пресни 18-ките. Ти 17-ки са окей, това е 16-ки са окей, ама верике са мега хорни по някакви 15-16 годишни момичета, някакви си пишат с тях и излизат с тях. Те си вземат по-малко, защото е по-лесно, да, по-лесни за манипулиране със сигурност, по-лесно ги впечатлиш, в смисъл, тъй като нямат база за сравнение. Все още някакви в училище, цялото им, нали, цялото обкръжение са някакви деца други, които не работят, нямат нищо, нямат никакъв експириенс. Много по-лесно се лъжи такова момиче. Имаш просто кола, имаш някакви, примерно 2 бона на месец заплата и си пича на пичовете. Те в конкуренцията ти е някакви деца, как ги издържат техните, така че пичовете от класа и, нали. Да бе, аз пак помня някакви от моят клас си харесват някакви момичета от нашия клас и мега влюбени, после разбираш, тя ходи с... Пръсно 15-16, Авер си хареса това момичка от нашия клас, обаче той разбира, че тя ходи с някакъв на 28. Това нормално ли е? 28 е прекалено възрастен мъж. Аз съм на 25 човек. Аз не мога, примерно си представя какво мога да си говоря с някой, която даже тък му е завършила училище. Примерно на 14 и на 18 горе имаш един експириенс. Малко си на 20, на 23-4 не е баш същия експириенс изобщо. Ти вече трябва да се откъснеш от гнездото, нали, на вашите, да просто си самостоятелен, да правиш някакви неща, да имаш повече опит, връзки, това, работа, отговорности. Какво правиш с 15-16 години, като си на 28? Той е 12 години по-голям от нея.